Полиция. Бавно, излизай. Долу. Спокойно. Полиция. Ще бъдат поставени белезници. Имаш нещо забранено закон в себе си? Нямам. Сигурен си. Защо не спря на полицейската? Имам си работа. Дай другата ръка. По време на тренировката опасният шофьор е неутрализиран за по-малко от 50 секунди. Ставаме, гледай надолу. Колега с мен, трудно, движи напред бавно. Полицейските обучения ще припомнят на униформените за най-важните елементи при задържането на хора. Помощни средства, физическа сила, контрол, проверка на лицата. Решението за курсовете идва след проучвания, които показали пропуски в подготовката. Анализите, които направихме, показват, че обучението само единствено на входа на системата при кандидатстване в структурите на Министерството на вътрешните работи не е достатъчно. Обучението трябва да продължи и през всяка настояща година. То трябва да бъде изключително системно и периодично. Данните на МВР са, че служителите допускат грешки и налипсвали лоши примери. Реакцията на патрулите ще се тренира и в центровете в Пазарджик и Казанлък. Там на място служители от съответните сектори по специализирани тактически действия ще правят това, което се случи тук днес пред вас. Повече обучения, разговори, полицейската професия може би е една от най-трудните професии.